Бях толкова сляп тогава, как можах да те обичам толкова силно, може би отидох да тичам. Хей, красавице, върни се, спри да тичаш, нека ти кажа, бягането е напълно безполезно, когато имаш корем. Защо, скъпа, ела да погледнеш. Колкото по-блокирана е тази област, толкова по-голям ще бъде коремът ти. Това са краката ни. 99% от хората, особено на средна и по-възрастни, си мислят, че е защото ядат твърде много, но не е така. Истинската причина е следната: блокирането тук може да доведе до затруднено ставане от леглото, а мазнините са склонни да се натрупват лесно. Днес ще те науча на метод, който е идеален за теб. Това е най-бързият и ефективен метод, особено подходящ за тези с тънки ръце и крака, но голям корем. Идването при мен днес означава, че вече си успял с този метод. Не е нужно да тичаш, да правиш кардио или да поддържаш ниско тегло. Ефективен метод за диета. Трябва да тренирате само 10 минути у дома. Не казвайте, че не искате да се учите. Аз самият съм го използвал и теглото ми се покачи от 90 кг на 65 кг. През целия този процес никога не съм се опитвал умишлено да отслабна, нито съм ял нискомаслени храни. Страхувах се от небалансирана диета и не скачах, нито играех много. Преди бях с наднормено тегло и се притеснявах за коленете си, но настоявах да тренирам по 10 минути всеки ден. И така, какво е толкова хубавото на този метод? Нарича се бързо прочистване на корема и работи и върху краката. Безопасен е и ефективен и вече сме го използвали, за да помогнем на много хора в нашия район. Отървете се от мазнините по корема. Сега споделям този метод с вас. Страхотен е, но ако се притеснявате, че ще го забравите, можете да го харесате и запазите, да го споделите с приятелите си и след това да практикувате с мен. Купете си масажор за крака, това е чудесен помощник. Ако нямате такъв у дома, можете да си купите. Цената не е висока. След като сте готови, поставете го под краката си и масажирайте напред-назад. След известно време ще усетите краката си чисти, отпуснати и удобни. Масажът на краката има 3 основни предимства. 1. Подпомага кръвообращението. След подобряване на кръвообращението в краката ви вече няма да се чувстват болезнени или уморени. Също така освобождава енергия, оставяйки ви да се чувствате отпуснати и комфортно. Нека разгледаме по-отблизо този масажор. Той има малки издатини, които перфектно се приспособяват към стъпалото и стимулират 66 рефлексни зони на стъпалото. Особено полезен е за хора на средна и по-възрастна възраст, осигурявайки релаксация за целия крак. Това включва дори прасците, бедрата и корема. Можете да го използвате за масаж на краката си, докато работите у дома или гледате телевизия. Практикуването на това масажно движение е много полезно за краката ви, не изисква много усилия, което го прави перфектен за вас. И накрая, едно напомняне: когато избирате масажор, моля, изберете сух масажор с 12 ролки, изработен от висококачествени материали и без мирис. Ако все още не сте сигурни кой да купите, моля, кликнете върху моя профил. Вече избрах моя масажор. Производителят в момента провежда промоция с намалена цена. Масажорът за крака е наличен сега, по ниска цена. Грабнете го сега. Тази цена вече няма да е валидна след края на промоцията. В момента предлагат отстъпка, така че не пропускайте тази възможност да купите на намалена цена. Както се казва, това е рядка възможност. Не я пропускайте. Искате ли добър нощен сън? Направете масаж на краката си предварително. Този достъпен масажор за крака е наистина пристрастяващ след дълъг ден или енергичен футболен матч. Стоенето и търкалянето върху него за известно време е невероятно удобно и релаксиращо. Разполага с 14 ролки и 168 масажни точки. И двата дизайна позволяват прецизен масаж на болезнените зони, а неплъзгащото се дъно осигурява отлична стабилност и предотвратява подхлъзване.